Здравейте! Темата на днешния урок е къде и как да живеем и изборът е до домакинство. Целта е да покажем връзката между икономическите решения в домакинството и географските фактори, които могат да повлияят върху вашия избор. Урокът ще бъде представен чрез една демонстрация, чрез ролева игра на едно домакинство, което обсъжда дали да живее в голям град или в по-малко населено място. И това са членовете на семейството, на които съм се спряла да ми представя тази ролева игра. Семейство трябва да решим къде да живеем, а разходите не растат. Доходите ни са ограничени, трябва да планираме разумно бюджета си. В града всичко е по-скъпо, наем, транспорт, храна. А на село е по-евтино, но дали е удобно? Нека помислим икономически кое е по-изгодно за нашето семейство. В града плащаме висок наем, но имаме повече работа. На село наемът е по-висок, но пък това не струва пари. Трябва да сравним разходите и условията на живота. Явно ни трябва помощ от специалисти. Значи трябва да прецените дали да живеете на село или в града. Така, изкажете някакво мнение. Нека да не са само членовете на семейството, може и вие да се включите. Аз ще ви насоча. В града, примерно, кои са предимствата? В селото, кои са предимствата? Теодора. В селото предимствата са, както те казаха, че е по-евтино. Също могат да гледат примерно животни и да дават по-малко пари за месо, понеже знаем, че месото в днешно време е скъпо. Екологично чиста храна. Да, и да, това е другия плюс. Значи първото кое беше? По-спокойно. Да, а пък другото е, че можем да си гледаме сами храна. Така, с по-ниски разходи. Сега друго мнение? Аз ще да кажа. Нищо, кажи го със свои думички. Винаги звучи по различен начин. Че в село, нали, по-удобно, защото са не е по-удобно, В смисъл, къде е по-тихо? Къде значи е по-тихо е в селото и аз ще да кажа какво ще за людите. по-тихо, по-спокойно, По-спокойно, това да. прозори за птички, примерно. Имаш си градинка, може да си отглеждаш някаква земеделска продукция. Добре. Ванеса? Кажи. Според мен е по-удачно живот в града, понеже сте млади и шансът за развитие е по-висок. Да, цените на село са по-евтини, обаче също имате и транспортни разходи към града, а ходенето до там е неизбежно. Ходенето до там не е? Е неизбежно. Неизбежно, добре. Значи, общо взето, да, нещата са на кантар. И ако има някаква определена сума да си купим жилище, примерно в града или в селото, някои предпочитат в селото по-спокойно, на село може да сте в голяма, двуетажна и повече къща, в града апартамента е по-малък. Но пък в града повечето неща са ви по-наблизо, т.е. услуги и така нататък, а в селото се налага пътуване. Теодора? Ами, според мен, дали ще живееш в град или село, зависи примерно какво работиш също, колко деца имаш. И на каква възраст? Да, нали? цяло какъв начин на живот водиш, така че и селото и града е вероятно. Имат предимства, да. Добре. То да зависи за мен, защото и селото има плюсовете и града, защото в града има места, които и неща, които в селото няма. На село е по-спокойно и може би предпочела селото. Добре, я да направим едно гласуване. Имаме един бюджет, примерно 50 000 евро да речем, и трябва да избереме на село къща, голямо просторна двор, тишина, спокойствие, горе на вашата възраст обаче с родители, или пък в града апартамент. Гласуваме първо за селото. Я да видим колко са за село. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Георги? 14. Добре. Останалите са за града. Колко са за града? Жилище, апартамент. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Значи продължаваме. Как мястото на живеене влияе на семейния бюджет? Така, искате ли да обобщим как влияе на семейния бюджет? Къде мислите, че ще са по-ниски разходите? Значи вариантите са по-малки разходи, горе-долу еднакви или по-високи, да речем, града или селото? В
в града ще са по-високи, в селото ще бъде, защото в града трябва, не че в селото не трябва да плащаме, просто в града има повече магазини. Конкуренцията Да, е по-голяма, някъде има по-ниски цени. Да. Според мен няма толкова голяма разлика в цената, понеже да, в насел може да е по-евтино, но така иначе се качват горе-долу един и същи бюджет с За храна. Да, най-вече за храната, горе-долу един и същи бюджет се качва, защото колкото и да е силно, мисля, че цената ще е някаква огромна. Да, ако има автомобил, пазаруваме общо взето за цяла седмица. Теодора? Ами, според мен, както Ростов казва, не сме цените на село и в града, нали, не се различават много, обаче според мен града има по-голямо предимство, защото, примерно, ако сме семейство с деца, примерно, детето се разболее, на село няма аптека и трябва първо да вложим пари в това да отидем до града, да вземем, нали, лекарства и да се върнем. Да, Аз слушам. мисля, че на село, за примерно за хора на нашата възраст, е малко по-добре, защото както се казва, цялото селото познава, имаш много повече приятели, по-забавно сте, все пак и аз ходя на село и ми е много по-забавно на село, отколкото в града. Сигурно. Да, по-спокойно, много по-спокойно се живее, да. А разнообразието на стоките по селата, какво ще го коментирате? Не е особено разнообразно, но то дали ще вземаш един вид хляб или от другия, не мисля, че има. Няма голям асортимент там. Цените са сякаш по-високи по селата, отколкото в града, защото там е по-малка конкуренция. Да. Друго, имате ли да кажете? Семейството. И кой е бащата? Кажи бащата на село или в града? Според мен на село е по-добре, защото е по-спокойно и по-сигурно. В града може да е по-социално, колкото на село. Това е за вашата възраст, социалните контакти са много важни. Излизате на разходка и виждате толкова много познати. А за реализацията къде е по-добра? Тоест за работа на родителите, защото все пак те трябва да са заети, да работят, да изкарват парички. За изкарването на пари в града може да се реализира в повече места, но на село също може, защото там може да се занимава с земеделски. Особено в нашия район имаме изключително плодородна земя. Ванеса? Аз също щях да спомена, че няма толкова голямо значение дали работиш на село или в града, по-скоро има значение за наята, с който се занимаваш. Да, как? Да, точно така. Теодора искаше да каже нещо. Ами да, исках да кажа като на Ванеса, нали, защото примерно в града лесно може да си намериш по-лесно работа, но и на село също имаш много варианти, като гледаш животно, все някой ще иска да яде, нали, чиста храна. И да. Децата в нашето домакинство на какво ги са? Къде решават да... Аз ще ви в града. И аз предпочитам града. Значи майката и бащата на село, децата в града, а сега... Грама парите. Да. Той заплаща за друго. Ами добре, общо, какъв е съпорът с направите? Може ли някой да обобщи и да направи избора? Брат, да чуем твоето мнение. Друго. Да? Аз би искал да живея в къща, обаче в града. Ами, това е вариант, да. Но по принцип еднофамилните къщи са повече с голям двор по селата, затова поставихме така въпрос. Но и вариант е да. Ако живеем в къща, в града, ще го предпочетем спрямо селото, така ли? Да. Да, разумно е. Аз живея в къща. Супер! Тук до училище Още Добре. и хубавичко, да. Добре, да. Ами за извод мога да кажа, Да. че и двата избора са много хубави, просто зависи, нали, от живота на човека, както казах, със семейство или без семейство е, колко хора са в семейството и, нали, какви нужди има човека, така че и две са добър избор. Така че остава общо взето, как да кажа, малко отворено, всяко семейство си преценява и града, и селото си има предимства, и всяко семейство само преценява как да процедира.
И за завършък на нашия урок, че теорията може да се прилага заедно с такива теми по биография, които сте разглеждали и са с практическа насоченост. Просто да видите как наистина икономическото решение зависи и от тези биографски фактори, а не само от финансите. Вие нещо да допълните? На село е по-чист въздуха, това е вярно. Някои семейства, примерно, се преместват да живеят примерно по България, защото е географска, да речем Сандански, Трявна, където въздухът е чист. Някои предпочитат пък на морето, заради влиянието климатичното на морето. Така че и климата може да оказва влияние, и минералните извори, и чистия въздух. Но, как да кажем, остава отворено, всеки дава неса. По-скоро също има и значение местоположението, на което живеем, защото ако сме в София и искаме да се реализираме и живеем в село, е доста по-трудно. Примерно ако сме в Добрич, тук селата не са на толкова голямо разстояние и разликата не е толкова голяма. Да. Големите градове, те привличат младо население. Миграционният поток е натам. Основният поток в България е град-град и привличат млади хора. Това е вярно, да. Надявам се да сте си направили правилният извод, извинявам се, и да сте се убедили, че теорията ще ви бъде в полза при вземане на икономически решения в живота тук нататък. Неминуемо ще имате случаи, поводи, когато ще се обръщате и към теорията, за да вземете някакво решение за вашето бъдеще. Теорията съответно ще ви дава правилните насоки, които да следвате, но в края на краища ще се съобразявате и с такива индивидуални фактори, като вашите личностни особености и семейни характеристики. Мисля, че добре се получи урока. Благодаря ви за участието и на госпожа Миланова да благодарим за съвместният урок, който изнесохме и до нови срещи. Ние искаме да обобщим цялото семейство. Когато свързваме знания от различни предмети, взимаме по-добри решения.